Здравейте! Днес ще направя едно кратко ревю на слънцезащитния спрей на Виши, който е за подобряване на тена и в него има също бета-каротен. Тази опаковка ми е от миналата година, тъй като точно тази серия на Виши се появи на българския пазар миналата година и аз веднага си го взех. Като цяло, каквото съм ползвала на Виши като слънцезащита, съм оставала винаги доволна. И затова си казах, това ще е супер удобно, тъй като е в спрей. Опаковката е 200 мл, но тъй като миналото лято го използвах, тази година ми остана съвсем малко на дъното и още не съм си взела нова опаковка. Виши тогава пуснаха три разновидности на тази слънцезащита. Едното беше с хиалуронова киселина, другото беше с антиоксидант и това, което аз си взех, е с бета-каротен. Ето вижте от по-близо опаковката. Както виждате, аз съм я поизхарчила. Значи SPF-а е 30 и е с висока протекция, както и с широка спектърна защита. Сега тези неща аз ви ги говоря, това го пише на опаковката, каква е висока спектърна защита, какво прави, какво не прави. Ако искате повече да научите за слънцезащитата и нейното действие в научния смисъл, ви препоръчвам канала на доктор Дрей в YouTube. Тя е американска дерматоложка, която много подробно обяснява за всички видове слънцезащита. Самата тя използва много слънцезащита, така че ако вие се интересувате, там тя ще ви обясни по-подробно и в детайли всичко за слънцезащитата и за кремовете на както на американския, така и на европейския пазар. Аз просто ще ви кажа моя експириенс с това как го използвах, доволна ли съм и така нататък. Сега, миналата година го взех за 30 лева, тази година гледам леко по-ефтинко е, тъй като е на разни промоции. Даже преди малко прегледах сайтовете, в Soul Pharmacy е 27 лева, докато в 36,6 ми се видя, че е 24 лева. Да ви кажа, за слънцезащита от този ранг, това е доста добра цена, пък и милилитрите, ето 200 мл, мисля, че всичко е окей. Както виждате, тук пише, че бутилката трябва да се разклати много добре. И това също аз го правих. Когато се разклати, двете фази се сливат и се получава съвсем различен цвят. Даже сега ще ви покажа. Ето вижте, преди малко го разклатих и консистенцията е съвсем друга. Тъй като аз съм алергична кожа, този продукт при мен не предизвиква алергични реакции. То си пише и на опаковката. Хипоалергенен. И сега аз имам относно почерняването доста добра кожа, поне с това мога да се похваля. Кожата ми трудно изгаря и като хване тен, тенът ми доста дълго време издържа. И взех си с бета-каротен, тъй като миналата година нямах време кой знае колко за печене и си казах дай по-добре да ми се запази тена за по-дълго време и по-бързо да почернея. Главното нещо е, че не изгорях, докато ползвах този спрей. Той мирише много приятно, като всеки слънцезащитен продукт. Сега в описанието пише, че той не остава мазен филм, но аз ще ви кажа, че оставя леко мазен филм. Точно тази версия. Може би версията, която е с хиалуронова киселина и или антиоксидантната версия да не оставя мазен филм, но този остава леко мазен филм. Мен това не ми пречи, тъй като после след слънчеви бани човек се къпе и това никак не е важно. Не е мазно, но се вижда, че леко така кожата лъщи. По принцип, когато аз имам спрей, важното за мен е да е хипоалергенен и да не изгарям, но както казах, аз малко по-трудно изгарям. Този спрей отговаря на моите изисквания, така че с ръка на сърцето мога да го препоръчам. Хубав е, то на Виши слънцезащита аз лоша не съм ползвала. Тази година мисля да си купя и хиалуроновия, който е с хиалурон, но сега не знам дали в тези условия ще ходим на море. Но ако си го купя, ще направя ревю и на него. Но за сега този е много добър. Ако искате, може да си го купите в аптеките на промоция, къде е по-ефтино, къде е по-скъпо. Това е от мен за сега. Приятен ден!